Здравейте, приятели! В днешния епизод ще гледаме топ 25 снимки на Антон Христов Стоянов. Айде да започваме! Номер 25. Това е Антон легнал. Номер 24. Антон на басейнче. Номер 23. Антон с кучето си, плюс нарисувана версия. Номер 22. Антон кът бебе. Номер 21. Чилаксет Антон. Номер 20. Антон с проститутката си. Номер 19. Тегав Антон. Номер 18. Антон от мафията. Номер 17. Пикселизиран Антон. Номер 16. Антон с Даун синдром. Номер 15. Въртящ се Антон. Номер 14. Не знам какво да кажа. Номер 13. Спящ Антон. Номер 12. Антон със слънчеви очилца. Номер 11. Бавно развиващ Антон. Малка почивка. Номер 10. Богат Антон. Номер 9. Антон с приятели. Номер 8. Антон кът Лил Узи. Номер 7. Антон пред пожарна. Номер 6. Антон отблизо. Номер 5. Антон от по-близо. Номер 4. Антон с брат близнак. Номер 3. Антон като Станимир Тодоров. Номер 2. Антон с вафлички. Малка почивка. О! Снимки, които не са в топ 25. Тези снимки за жалост са в топ 25, защото имат подобни или после са прекалено добри. Бях флашнат. Мона Лиза. Даже свърши песента. Много дълга презентация явно съм направил. И сега. Номер 1. Антон Христов Стоянов с неговия най-добър приятел Кирил Кирязов. Благодаря за вниманието и не забравяйте мъдрите думи на шефа. Мама му дай